смисъл, обаче уширено е. Тук, нали, има огледално. Отворна стеничка. Малко се сваля стена, това, че малко по-високо, виж как има на кото е. Мисли, че малко ще хвапна там. Не, не, там меската, където прави, това е време, но това са хвапна. Не, ще го знам, че е време. Няма да започне някакъв малко хора на електронния знак, да има. Е, ми мисля, че отворна. Защото мисля, че трябва да са равни. Да, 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 то е. Там е по-високо. Там е, да. Тук има отворна стеничка, има такива вход дискот, за които са, те са огледавани. Гледаваме просто, да, от другата страна, горе има малко за направени. Там ще се пусне, може би ще влекне много бочи. Движението, защото това цялата връзка тук ще се пусне и към другото. Може би оттам ще се остави, може би оттам ще има приместване. В смисъл, на тая страна, тук може би се остави една лента за движение. За да може отстрани да се фрезова. И да се влезе, да, да се направи. Както горе се направи пред това, пред такова си. Същи иначе там се прави. Защото иначе няма как. Ние от тук, ако пуснем тая, затворим тая изцяло, тук те от кръвото много трудно ще излизат. Плюс това тия, които искат да влезат в кръвото, пак е. Не става много... Нещо то се облегчи, пуснем си и това вече става много по-лесно, ще може да си изгребете, да не се свърши. Да, да, това е целта. Това е целта. Там не е много. Там е само еската. Значи то отдолу е копано, то е насипвано, но просто в смисъл трябва да се свали малко, защото има бордюри за довършване, има... То не е насипано, примерно, върху нещо времено, което е 40-50 см, примерно. Там се е направено, то се е насипано с материал. Просто трябва да се изгребе, да се махне тая времената връзка, да се слезе малко надолу, и да се отпуши тук и да го това вкараме в жена. Дали мислиш, че ще имаме да го свалим? Не трябва. Абе мен, ако питаш, нещо се прецака машината. Чакаме машина да ни го карат всеки момент. Те са цари играчки, какво да карат? Не знам. Значи, по принцип, прецака са машината, иначе... Това са за сега не бяха отпуснали една, за да мога полагаме циментова. Значи, те полагаха горе. Аз тук положих на цимент. Еми, точно, защото се развали машината. И бушки малко беше, дойдоха от Стара Загора, видяха и така нататък и се я качиха. Всеки момент, това ако не беше се развалила, това е... Значи ние щяхме да сме за два дена, тази циментова щяхме да изкараме. Даже от тук нагоре щеше да се почне асфалт. Щеше да се почне асфалт. Тук вече, като гледа жанта, всичко си е направено. Да, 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 те колегите днеска бяха тия, които се пушаха. Това ме очуда, че така голяма фирма, само една машина да има. Не, не, имат на Цариградско такова. Не е голяма, но има две или три щупини. Е, това е проблема, да. Те са скъпи. Това е проблема, че са щупени, иначе машина има и до сега би трябвало да го... Добре, мерси за информация. Ай се виждаме следващия. Чао!